Няма. Чакай, че не виждам. Давай. Ти трябва да Ако си бач на място, тайно работата си върши, с курви никога не се занимавай и за малко путинци ни лев не давай. Хуй ти да бъде здрав, бързо той да става прав, да не е скъпръжен нрав. Искаш ли с кеф и лесно да и беш путинци честно, това щастие чудесно не се проси с думи лесно. Затова прави струвай, отначало пред нея малко и на левак се приструвай, да са скромен като светия от джемия. Къщи веднъж покания, властно в уста целуния, ухапия по вратлето, поразтърка и потето, не къса и гащите с ръката, тя ще ги свали самата. Тога сподай го в ръката, тя сама да му опре по путенцето главата, да си поиграе и с мъдята, да усети топлината и да вие кътлавица и като сивър горголица. Като отпусне си мъзгата, тя отпуска си и бедрата и каквото и ще да става, малко путенци тя сама ти дава. Тога стини дей ръга бързо, скоро и бането не хоро. Карвай го здраво до мъдята и го изкарвай повърхностно с главата, пък като свършите и двамата с тъй прекрасна драма, не въди го ти веднага. Дръж го вътре дълбоко да отихне и да каже: ох, сладко мили, стига вече нямам сили. Агенция ЮПИ, редактор Фантома се развика този. Ай, Рамзе!